Продължаваме с научната тема. Във вторник господин Величко Адамов, вездесъщия ректор на Стопанската академия в Свищов, ще става вече истински професор, така да се каже, защото той беше станал професор, пък не му признаха професорската титла. 2500 дипломи се оказаха невалидни. В понеделник негови, как да кажа, душмани ще дадат пресконференция в София. Ще излъчим директно. Разбира се, един от тези, които отдавна го критикуват и които отдавна беше уволняван на няколко пъти от господин ректора, е колегата Костов. Всичко това го казвам така, защото господин Адамов ме слуша в слушалките и чака да... Той е затворил ли? Няма значение, ще го наберем пак. Дайте сега да видим кратко какво каза господин Костов и там ще продължим с господин Адамов. Той ще отвори. Предполагам, ще вдигне телефона пак. Така, колега Костов, отново се виждаме този път пред парламента. Кажи сега какви документи си ни приготвил тук. Привет на зрителите на Канал 3. Възползвам се от възможността, която ми давате. Първо да поканя всички национални медии на пресконференцията, която нашето академично сдружение дава в София на 14 март, понеделник. 14 май, да, понеделник, от 12 часа в прес-клуба на БТА. Каним всички. Датата е избрана не случайно, защото на 15 май в Свищов може би ще се състои най-големия научен скандал, вече с международни измерения, в който българската наука и висше образование е попадало. За да уточня за какво става дума, става дума за публичната защита на професурата на скандалния ректор на Стопанската академия в Свищов, в журито на който са привлечени преподаватели и хора на науката от Украйна, Молдова и от Румъния. Така че скандала ще има... Списъка имате ли го? Не трябва да го имате. Имаме го списъка в научното жури като участници. Ето я заповедта. Като членове, освен вътрешните членове, това са преподаватели от Стопанска академия. Васил Мерашчиев, Михаил Дочев, Боян Илиев, външни членове. Професор доктор Андрий Крисовати, трябва да сложа очилата, защото тази старост не радост, както се вика. Тернополски национален икономически университет от Украина, професор доктор Георги Блидаро, университет Валахия, град Търговище, Румъния. Има в Румъния има такъв град? Сигурно. Има. Професор доктор Людмила Кобзар, Молдовска икономическа академия, Кишинев, Република Молдова. Доцент Виктория Баранова, Одески национален икономически университет, Одеса, Украина, като резерви Георги Баташки. Доктор Георги Баташки. Така, уважаеми зрители, това е журито, което виждате колко интернационално жури. Първото събрание е било през март месец. Господин Адамов, чувате ли ме? Да, чувам на телефона. Да, радвам се. Господин Костов каза, че през март месец едва ли по тяхна информация не са идвали тия хора в Свищов, за да се събират на първа сбирка такава на журито. Да, по принцип първите заседания на журито не са задължителни. Така? По закон. Демек, че наистина тия хора не са идвали в България за такава сбирка? Не са идвали, да. Защо, кажете ми, защо трудовете, с които, някои от трудовете, с които ще ставате професор, не са регистрирани в агенцията по регистрация? Сашо, искам да ти кажа, че първо това дружество е сдружение от преподаватели, които не са от академията и нямат нищо общо с академията. Така. И всичките ми трудове са си нормално регистрирани в авторитетни издания. Народностопански архив, първото българско икономическо списание. Секунда само. Защо не са регистрирани в Националната библиотека? Дайте тук теория на финансите са седмо преработено издание в Свищов. Как това е седмо преработено издание? Как да не е регистрирано в Националната библиотека? Седмото, нито шестото, нито петото е регистрирано. Регистрирано е четвъртото е последното, което е регистрирано. 98 година е издадено четвърто издание. Това е същото и това не е моя работа. Това е работа на издателствата. Така? И другото не е регистрирано. Това е работа на издателствата. Да. Заглавие на управлението. Заглавие на публикацията, управление на капиталите, трето издание и то не е регистрирано. Така, кажи ми, ето го тук, управление на капиталите във фирмата, доказват хората, че си плагиатствал от френския професор. Няма, Саша, от такова нещо няма.
Плагиатство се доказва в съда. Това е трето преработено издание, което означава, че няма нищо общо с първо или каквото и да е издание друго. Тук се доказва така, с успореден превод на български и френски, че... Няма такова нещо в третото преработено издание, нито в първото, нито в второто на управление на капиталите на фирмата. Няма такова нещо. Ако някой такова нещо ми докаже, че? Тогава аз ще излеза пред тебе и ще го кажа, да, той е прав. Кое няма? Извинявай, че не разбрах. Няма плагиатство в управление на капиталите на фирмата. Но грам няма. Грам няма? Грам няма. Аз ти казвам, доцент доктор Величко Адамов, издателство Абагар, 2003 година от Велико Търново, а другото е Едисион Сирей, Париж, 74 година. Пето издание. Няма нищо такова. Значи аз каквото трябва съм цитирал и както трябва съм си направил произведението. Тези, които имат претенции, защо се обръщат към теб? Защо се... Ти каза, че ако има дела... В третото преработено издание, ако има такива обвинения, аз се явявам пред тебе и се защитавам. И аз само, че да разбирам, че в първото и второто може и да има плагиатство. Не, няма. Значи визира с някакво старо издание, което също аз споря върху това, което се претендира към мен. Yes. Но не знам защо се занимавате с един нормален конкурс, който конкурс е свързан и с престижа на страната. Участват международни други университети, преподаватели. Ама защото 2500 дипломи просветният министър ги обяви за невалидни. Защото се оказа, че си професор фалшив молдовски, някакъв украински, който не се признава в България. Вижте, това, че съм фалшив професор, се обърнете към университета в Валахия. Значи, това е университет класически в град, който е бил столица на Румъния в миналото. Ема не се признава в България. Как Академичният съвет на Стопанска академия признал титлата почетен професор. Аз нямам претенции за нищо друго. Кажи ми сега, 2500 дипломи, кога ще ги поправиш? Дипломите са поправени отдавна и това не е такъв голям проблем. И това не е основание вие да ми оспорвате конкурса за професор. Във вторник, аз доколкото знам, ще е публична защитата, предполагам, ще пуснеш медии. До сега няма такава практика, но ти ако искаш заповядай. Тя не е публична защита, това е жури, което заседава и на базата на рецензите, които вече са факт, ще се произнесе. И в зависимост от резултата на журите, факултетския съвет взема решение и толкова. Ма там всичко е твое. Сашо, ти как си представяш, че аз ще тръгна на конкурс и ще допусна някакви грешки? Това е абсурд. Не си го представям. След като маргините са ти доверили техните фирми или някои от техните фирми... Значи... Аз ти казах, тогава не съм знаел, че това са фирми на маргини. И отдавна не се занимавам с това нещо. Защо трябва то да ти влиза и то да ти е мотив да се опитваш нещо да изкара срещу мен? Аз съм ректор за втори мандат. Как си мислиш, че ще ме изберат тези хора, ако съм такъв, какъвто ме представят? Умеят ги нещата. Аз се радвам на хора като теб, които умеят и са каквото и да става. Дела се водят срещу тях. Не поклатим си. Ама не може така. Не е честно да ти кажа. Никой не е честно. Хора, които са уволнени от академията. Така. Провери този Калин Костов. Защо е уволнен първия път от академията? Ако искаш да ти изпрата материали, изпрати. Изпрати, ще ги... Да видиш за какво е отношение към студентите, студентските, какви реплики. Защо имаш и публикации 168 часа тогава? Изпрати, всичко значи, ще... Ставаш говорител на хора, които има за какво да бъдат уволнени от академията. Не, значи, това е едно авторитетно висше училище с 75 годишна история и ти сега заставаш на страна на хора, които нямат нищо общо с тази академия. С какво заставам, след като те търся и най-почтително ти давам думата, само че аз давам и тяхната думата и на тях. Сашо, ма защо с това занимаваш българската общественост? Ела провери в Свищов, кои са тези хора, какъв са авторитет. Ела говори с професори от академията, с академичния съвет, с синдикати. Ама защото плагиатството е факт и то ти знаеш,
че е признато, че е плагиатство на времето. Не е факт. Не може да бъде факт това. Не е факт. Имало е спор с ВАК, изтеглял съм си документи, аз не съм се възползвал, за да му обвиняваш в нещо. В Германия хора за плагиатство си подадоха оставките. Министър германски си те са получили облаги от това, за такова нещо. Аз не съм получавал никаква облага. Аз съм си изтеглял документите, след като е имало претенции към мен. Но плагиатство се доказва в съда. И няма такова нещо. Ако искаш да ти покажа тая книга, да видиш колко пъти съм цитирал този автор. Добре. Чакаме вторник, когато би трябвало вече да си нормален професор, така да си каже. Ами смятам, че ще съм нормален професор, защото съм го заслужил. Добре. И защото съм си свършил работа. Това да се чува. Да си жив и здрав. Благодаря. Господин Величко Адамов, втори мандат, както казахме, ректор, човек, който умее ги нещата, умее ги и на дансинга с Десислава в вихрени танци, умее да посреща и Цветан Цветанов в университета. Въобще умее човека, очевидно умее и бюджета на академията е по-голям, отколкото бюджета на Свищов. Ей така ги разбираме нещата. Толкова за тая вечер.